На 7 януари Българската православна църква почита паметта на свети Йоан Кръстител, който кръщава Исус Христос в река Йордан. Къде на шега, къде наистина, всяка година ивановците обявяват 7 януари за национален празник. Склонни сме да се съгласим, че имат основание, защото 365 000 българи честват имения си ден, а заедно с тях още поне 3 пъти по толкова. Срещнахме се с двама ивановци на квадрат и с една писателка, която се казва Елена. Защо и тя приема Иванов ден за свой празник, вижте от Косара Николаева. Иван Иванов е майстор-строител по професия, фотограф-любител и заклет рибар. Вярва, че майстор къща храни, дори в България, стига да е професионалист и да държи на думата си. Когато човек има желание, когато човек е кадърен, не е мързелив най-вече, може да работи и в България. Не е нужно да бяга навън. Има ли нужда от женска ръка в някой ремонт? Има. Поотменям го, особено с лепенето на фолиото. Иначе с заваръчните работи не се справям. Там съм само с